Какво си ти, бе? Здравейте хора и добре дошли в моето първо видео, в което днес ще продавам дюнери на чукундури. Днес ще играем на Scary Shawarma. Тази игра стана много известна последния месец, мисля, че. Играх я точно един път да пробвам какво се прави. И да, ето тук остават на спирката. Общо ще продаваме дюнери на странни хора. Значи в този канал мисля да снимам за забавление, да забавляваме вас. И да, това е. Ако ви харесва това видео, харесайте го и се абонирайте за канала за още такива видеа. И да, нека да започнем. Turn on the grill, не съм го пуснал, бе. Окей, вече дойдоха, тая няма ръка. Значи тук пише правилата, аз съм ги чел вече веднъж, не мисля пак да ги чета. Значи, какво беше тук? Дойде в петък в 2 часа, там някаква черна кола без такова да бягам и да не гледам към ресторанта. И да, обжито това е. И да не сервирам, нали, на някакви аномалии. Сега се надяваме, че това не е аномалия. Добре, значи тук проверяваме на камерите дали има аномалии. Значи, започваме с това. Слагаме сосче. Слагам лаваш, не знам какво е това. Салатка и месо. И го завиваме и дюнера е готов. То. Сега, мисля, че ако направим грешка и тук се появява едно нещо, аз не знам какво е, някой без лице и започва да се изкачва повече и повече, докато не уби. Значи един клиент вече сме направили, трябва още 19. Искам аномалия. Окей. Окей. Нещо странно май не виждам. Да, това е нормален. Че Don't Grill. Дори не знам как се... Добре, пустай. Сега, то мисля, че е нормален. Се надявам, че няма на SD. Та игра е много странна, между другото. Защото веднъж... Първия път, когато играх на тази игра, то беше последния. Wait my bugger. What the fuck, защо да ти имам марсола? Не. Какво? Сте, следващата. Една шаурма. Тая... нещо ненормално. Добре, не мисля, че има нещо ненормално. Да се надяваме, че няма. Как гледам. Добре. Слагам. Готово. Който е? Добре, мисля, че това беше нормален клиент, просто дойде някакво нещо зад него. Пусти, бе. Може да клякам. Окей, явно няма само. Коста тук, бе. Изплаших се. О, не, изядоха. Окей, остай. Какъв е това, дядко? Шаурма, но грил. Аз пък ще пусна грила, защото съм гостин. Тей. Той е дядо. Но тук няма аномалии, бе, хора. Коста. Хора, ако искате да продължавам да снимам видеа, това е моето първо видео, нали? Се абонирайте за канала и го харесайте. Старт го. То 2 искаш, верно. Завиваме го и готово. Добре, то пак беше нормален. Не мога повярвам, 4 подред бяха нормални. Това никога не се е случило. Добър ден. Окей, да видим само. Да, със сигурно ще го направя доста бързо. Заповядай. Окей, това беше първата ни аномалия.
Не беше много интересно. Не е нужно да ми викаш, брат. Разбрахте, че си от те. Мисля, че си тръгна. Ма дръпна, бе. What? Окей, сте. Добър ден, добър ден. С лънч, окей. Не е яла от обяд. Да видим дали не си яла. Сигурно си яла хора. Или пък не, окей, нормално си. Това беше нормален клиент. За първи път, първите 5 клиента не съм направил нито една грешка. Добър ден, какво става? Бъде. Ти си сам, бе, ко бъде. Нямаш приятели си, бъдинка. Добре, нищо странно няма. Това е много странно, бе. Много е странно, че нищо странно няма. Дали ще оцеля? Никой не съм оцелял до края, защото само веднъж съм се пробвал. Аз умрях на 7-я клиент, май. Ох, той иска 2. Викам си, че е било аномалия, си викам, what? И то е било аномалия, не? Супер. Това е тук какво е? Ако някой знае да пише в коментари, защото буквално се сменя през няколко секунди, аз се чуя какво е. 5, 14, 12 и 3. Окей, нищо странно да се няма. То малко се е напил, май. 2000 years later. Що говориш каджана, бе? What the f? Защо имаш дупки в гърба, бе, момче? Мухлясал ли ти е гърба, какво ти е станало, бе? Ти не само си се напил, ти направо си... Бой. Той брото е мухлясал. Окей, ще седя тук. Има... репси. Окей. Не благодаря. Те. Добър ден, добър вечер по-скоро. Какво ще искате днес? Една шаварма. Добре. Само да ви видя дали сте странно или не. Та не минали преди малко? What the fuck? Окей. Ще денсиш някъде другаде, брат. Не тук. Remember that. Какво означава това? Ще се върне ли какво? Ще има ревенч. Добре, окей. Оцеляваме. Окей. Брат, той самия изглежда на аномалия. Добре сте. Така. Нека видим. Ще стане нещо странно с теб. Не, ти просто си грозен. Може дупка в челото, бе, брат. Кой това? Ма не мисля, че това е аномалия, това просто си ти. Те, окей. Какво каза то? Една... What the fuck? Една шаварма. Верно. Така едно репси и си готов. Браве, файно. Те. Окей, нито една грешка, човек. Супер. Листи, взема, мисля, what the fuck. Какви са тия крака, бе, брат? Те са по-дълги от мене. Добре, нека да видим. Не мисля, че има нещо странно. Краката е са наред. Пръстите. Да, и те са наред. Няма никой отзаде. Би трябвало да си наред. Май фри. Та лъжи, че има приятел. Те. Добре, мисля, че в правилата пишеше, че ако дойде човек без лице, faceless man comes to order, serve him, but never look directly at his face. Да, значи сега трябва да му сервирам, ма да не му гледам директно в лицето. Добре. Окей. Добре, че чета от време на време. Заповядай, братле. Просто не искам да общуваме. Ако може. Защо, бе?
Брат? Ама в правила? Ще ритна, бей. Брат. Пишете ми, ако съм пропуснал нещо, защото би трябвало да може. Ке заповяда. Сняг ли вали, бе? Кажи ми, че не направи грешка. Не съм направил грешка. Изящат се. Какво си ти, бе? Чакай, не се знае дали трябва да затваряме се още. Мисля, че човек ще ти препоръчам нещо друго. Виж, ето червения бутон, знаеш какво прави? Чао. Моля те, не се връщай повече. Кво? Не, аз се знам от играта, брат, не. Мене вече ме е страх. Да гледам вратата, докато вали сняг. Няма да разбера кога се отваря. What the fuck? Мене вече почва да ме е страх, бе. Не, да искам съм. Добре, тази жена изглежда като змия. Чао. Няма да те гледам, брат. Не точно се. Не знам, че си странно, е. Не ми пука дали съм направил грешка, брат. Тази жена премясаше на змия. Трябва да гледам кога вали сняг, защото лоши работи се случват. Това за първи път го видях, бе. Той излезнал от тата да дойде да си купи дюнер. Да, брат, не ми се занимава с зомбита днеска. Вече около 5 човека то тръгна назади. No! Ко правиш, бе? Окей, вече около 5 човека са канят да му убият, защото не им сервирах дюнери. Мисля, че е време да напусна работа. Сега остана оня козел да се върне, бата, и съм тук. Окей. Значи, за сега, някакво същество от да дойде, иска дюнер, затвори му вратата и той ми се накани, че се върне, когато завали сняг. Някакво зомби дед беше 3 метра дойде, изключи ми тока и сипа коша отзаде. И някаква жена там, или мъж, вече не спомням, се закани, че се върни и ще ми отмъсти. Брат, аз просто исках да правя дюнери. Ако му бях сготвил на оно и зомби, дали ще ли да стане нещо? Ако си ги върна, моля да си... Точно така, връщай се в Китай. В. Те, сложим го. Една шаурма, ready, because of work. Long shift. Окей, имаме хора, които не си харесват работата явно. Но не виждам нещо странно в нея, така че... Насъчено мало. Току-що направи грешка, окей. И какво беше странното? Hello again. От сега ви казвам, че той е странен, брат. Какво? Има... Да. Мисля, че не си бил тук, брат. Объркам с място. Бил си фада, може би. Ама тук не си бил. Окей, още един ме се закани да ме запомня. Доста хора вече ме помнят, Ти не че съм хора... ме едно... Да, не мисля да се обръщам, брат.
Така, ако може, не дей да ми правиш някакви работи. Моля те. Мисля, че всичко отмина. Окей. Може би, че да изгрее слънцето, да си ходя. 10 клиента ми остават, още толкова колкото се направи до сега. То изчадя, излиза и то слън. Омага. I know it was supposed to save someone like me. Someone like you. Yes. Какво? Брат, ако ти опиташ нещо топличко, като дюнера, той ще опита мен. Мисля да избера себе си. Знам, че се аномалия и на вас, и вие сте хора си. Не сте хора, ама... Ай, ще дам. Какво са прави? Добър човек съм. Заповядай. Тинг. Не, моля се, не ме показвай, брат. Не. Чекво. Ще се качваш ли? Брат, не знам где ще влизат. От вратата, от тука. Гледам шо. Чакай, какво трябва да означава това, бе? Тя ще се върне явно трети път. Окей, следващия. Най-вероятно повечето хора, които ще минат, които не са аномалии, просто ще ги... Или интернета ми бъгне, или тая се телепортира. Чакай малко, моля да, кажи ми, че си нормален човек, защото искам can I ask you something. Where do you wash your hands and go to remind I don't want to know that. Да, мисля, че си странна, брат. Преди малко се телепортира. Моля да не се изкачвай. Много ясно. Да, загрешил съм, това не е добре. То ще изключи грила след малко, най-вероятно. Окей, Pennywise идва да ме уби. Quick close the window. Те да можеше. Добре, мисля да... О! Омага. Омага, ес. Окей, оцеляхме. За първи път стигам толкова надалече. Се надявам да не умра. Защото ако съм снимал това видео час и половина, и аз не знам колко време вече го снимам, и това ме заде, ще се гръмна. Надявам се ти да не си аномалия, защото искам по-бързичко да свършва това мъчение, искам да си ходя вкъщи. Вече не ми се ядат дюнери. 4 клиента. Мисля, че тая е сейф. Ще останат 3. Тия 3 сигурно ще ми отнемат още 1 час. Надявам се не. Но най-вероятно. Брат, не свършиха ли тия питки, тая салата? Дава ми... Тръгвай си, моля. Добре, бро, супер. Hello, motherfucker. Защо? Защо? Мисля, че ако се приближиш, ама изяде. He give me one shot. Окей, мисля, че той е аномалия, защото говори като демон.
Мисля, че съм сейф. Добре. Шаурма много грил. Окей. Ако мога да... Я изключи грила, брат. Той вече ще ме помага. Да изключа грила само. Въпреки, че дори не знам как работи това, но добре. Две шаварми. Чакай малко всъщност. Да. Добре, че гледах. Не благодаря. Не! Не. И ако това все още е тук, аз ще се тръгна. Валят метеорити. Брат. Добре, виж сега. Мога да обясня. Работя, сервирам дюнери, затварям вратата, някой чука отзади, не искам да знам кой е. Това седи тук все още. Сигурно ще... Окей. Всичко свърши така. Сега. Моля те. Не бъди тук. Никога не се връщай повече. И се моля да не завали сняг. В момента валят звезди. И се моля да не вали сняг, защото само това ми трябва. Да се върне оня там от началото на припоя, до средата, вече не мога да се ориентирам от кога беше. Така. Моля те. Една шаварма. Така. Всичко за сега. Да, не мисля, че това е много добре. Тук ще направих най-голямата грешка в живота, защото... Майната ти. Бях толкова близко. Брат, кой пардил е, брат? Стига сте пардили, бе, брат. Греших тук, що ще умра сега, бе. Ари, бе, виждам те, бе. Видях, че лицето, бе. Какво ще стане сега, бе, а? Ари, бе, изяшма, бе. И какво ще стане сега, бе? Нищо не стана. Щял съм аз да умра. Може да от тук да прави, бе. Загубих час и половина от живота си, за да умра на последните 3 клиента. Вече няма да легава. Благодаря, че гледахте това видео, хора. Харесайте, ако ви е харесало. Абонирайте се за канала за още такива видеа. Следващото видео се надявам да бъде в събота. Ако успея да го кача. И да, това бях аз. Благодаря, че бяхте с мен в това изживяване. Няма да се върна в тази игра повече, освен ако вие не искате. Надявам се да не искате, защото това беше много стресиращо. Не, всъщност не беше, но да. Да, благодаря, че гледахте. Чао!